И отново към изборите у нас. В Хасковското село Славяново се стягат за празник след резултатите от вота. Там живеят майката и бащата на Румен Радев, Богомил Грозев и оператора Милен Цанков. Отидоха на гости в родната къща на генерала. В село Славяново, въпреки че кметицата е от ГЕРБ, над 90% от хората са гласували за номинацията на БСП, Румен Радев. Номинация, която е изненадала дори собствените му родители. Заповядайте, добре дошли. Добре, заварили. В една селска. Заповядайте, добре сте дошли. Добре, заварили. Да. На евентуалния бъдещ президент. Родителите. Каквото кажем отгоре. Още не се знае. Ние родителите, нали знаеш, сме най-безверни в такова отношение, когато не е дошъл края. Даже ни е неудобно, че преди това се правят някакви изявления и ако не стане нищо, ни се чувстваме неудобно. Гордост ли е за един баща да има президент син? Смятам, че е гордост. Гордост е, да. Да. Аз въпреки, че не бях много съгласен с това нещо, защото той от летателна дейност се впуща в политиката, а тя е трудна работа. Той е електроинженер. Тя е дългогодишна счетоводителка на горското стопанство. Напуска село Славяново, когато Румен Радев е в трети клас и отиват в Хасково. Но след пенсия отново се връщат в бащината къща на село, за да се наслаждават на старините и на внуците си. Двете деца на Румен Радев и едното на сестра му. Тук къде сме пекали чушките, какво да ви кажем? Тук събираме с тази жена заедно. Ми копам се тук градината и си правим. Тук една оранжерика, вече четвърта година, тя е вече скапана, някаква друга ще правим сега. А къщата пада. Президентска оранжерия ли ще правим? Няма да е президентска. Да, обаче съм направила от тук, дето вади чушки. Миналата година 72 буркана чушки изгоряха там, лютеница. Любимата лютеница на кандидат президента е изгоряла с част от къщата на възрастните хора през лятото. Голям пожар беше, много голям. От тук до къщата на хората, това е над 15 метра. А резултатът от пожара сега служи за огрев. Слагаш дървото от това от пожара, което става. Да, бе, затова сме пожара да ги изгорим после другите дърва. Румен Радев помага и ги цепи. След почти безсънна изборна нощ, на първия тур, емоциите ще стават още по-големи до балотажа. За новините на Нова, Богомил Грозев.